Я един път малко по-дълбоко. Супер! Значи, повече ние сега учихме се да си мием ръцете. Сега ще се учим да дишаме. Много ме е странно да го видим какво ще се учим. Да пазаруваме. Айде да пазаруваме онлайн, мисля, че вече знаем. И сега остават още 2-3 часа да се пробваме, не? Не е така? Колко време казаха, че ще пробваме? 10 минути. Да. Ако не стане, на колко минути сме? 5. Как си? Хубаво.